Здравейте! Казвам се Теги Ангелова и съм спортен психолог. Последните дни активно проведох няколко семинара с треньори и родители, включително от Българска федерация по волейбол, която има прекрасна инициатива, насочена към треньорите и това да обогати знанията им по различни теми. Както теми свързани с физическата подготовка, така с спортно-техническата, така и с менталната, с психическата. И една от темите, която така пробуди много силен интерес в треньорите и беше основна, е темата за изграждане на дисциплина. За това как се изгражда дисциплината. По време на дискусиите така думата правила изкачаше. Само че когато задавах въпрос колко от вас имате разписани правила, било то в клуба или ако сте треньор на свободна практика и не сте обвързани с клуб, имате ли разписани правила за състезателите си? Без значение дали са професионални спортисти, възрастни или са деца. Правилата на първо място са за да пазят вас като треньор, да пазят децата и да пазят родителите. Живота ни се обгражда от правила. И когато не ги спазваме, знаете, има някакви последствия. Когато се минава на червено, когато на червен флаг се влиза в морето, обикновено последствията не са много приятни. Всъщност, много характерно е за нашите ширини да се опитваме да така някакси да прецакаме правилата, да изхитрим и да бъдем над тези неща. Само че истината е, че правилата са за да ни пазят. И за мен на първо място, когато говорим за дисциплина, е изключително важно да има ясна рамка, да има разписани правила. И тук не говоря просто за правилата в колко часа ни почва тренировката и как се правят упражненията и че когато треньора говори, състезателите трябва да научат. Тук говоря за малко по-обширни правила. За всичко, което си мислите, че един вид е ясно и се подразбира, само че не се. И пак казвам, без значение дали става въпрос за деца или за възрастни хора. Преди време бях във Варна и на тенис корт видях много готини правила направени, както за самите състезатели, за спортистите, така и за родителите по време на матч. И всъщност апелирам всеки един треньор да седне и да си разпише правила или ръководство на клуб. Правила за това, ако всъщност сте ръководител на клуб, разпишете правила за всички треньори. Разпишете правила, треньорите да разпишат правила, ако сте треньор, разпишете правила за състезателите си. Разпишете правила за родителите. Много често, когато работя с клубове и треньори ми казват, ама те родителите ми се качват на главата, няма никаква граница, пишат ми в 22 часа през нощта, а след матч идват да ми държат сметка и да ми искат обяснение. Всъщност вината е на треньора в случая, защото треньора не си е поставил границата, той няма рамката. И може да го изкомуникирате това, било то по имейл, чрез бюлетин, чрез Viber група, може да ги запишете тези правила в залата. Дори и за родителите. Правила за родителите. Не правя разбор или не правя анализ с родители след матч. Давам ви примерни в момента. Не разговарям или не отговарям на съобщения след 20 часа или след 19 часа. Има дни, в които, ако искат родителите среща, примерно петък след обед от 4 до 6 провеждам срещи, на линия съм. Или там веднъж в месеца, еди колко си часа или половин ден. Вие си изберете, но създайте тази рамка. Създайте тази рамка за състезателите си. Идваме половин час преди тренировка, влизаме в залата 15 минути преди тренировка, разтягаме. В края на тренировката оставяме залата така, както сме я намерили. Топките се събират в коша, шишета, чашки и всякакви такива неща не се остават по пейките. Наскоро бях в един клуб, в една зала мултифункционална. След края на тренировката беше така, пълен хаос. Бяха няколко отбора. Шишета, буклуци, топки хвърчат навсякъде, конуси. И всъщност треньорите го събират това нещо. Във ваши ръце да създадете тези правила. И да, в началото може да се бунтуват спортистите, но в крайна сметка това са правила. Има някакъв ред, някаква дисциплина. Създайте правила за съблекалнята. Включете състезателите си в тези правила. Може да ги разпишете красиво. Може да сложите картинки. Правила в съблекалнята. Ние сме един отбор, без значение дали е индивидуален спорт или колективен. В тениса също
понякога в един клуб тренират 5, 6, 7, 10 състезатели. Правила за съблекалнята. Уважаваме се. Подкрепяме се. Когато има конфликт, разрешаваме го в съблекалнята, очи в очи. И така нататък. Вие си знаете спецификата на вашия спорт, знаете си, познавате си състезателите, знаете къде са вашите граници и всъщност кога ви ги прекрачват, било то състезателите или родителите или ръководството на клуба. Така че направете правила, но ги разпишете.